Уважаеми зрители, добър вечер и добре дошли на стадион Георги Аспарухов в столицата. Стартът на европейските клубни турнири винаги е много специален момент за синята футболна общественост. И ето, че почти след 2 годишна пауза тези специални европейски вечери се завръщат на Герена. Дойде моментът, в който Левски да обере плодовете на труда си през изминалия сезон. Дойде и моментът, в който повече от 18 000 души за пореден път да покажат своята пламенна любов и не на последно място да се превърнат в онзи важен в ключовите моменти 12 играч, който да помогне на тима на Хулио Веласкес по пътя към победата. Носителят на купата на Израел Апоел Бершева застава на пътя на сините и се превръща в първото и то доста сериозно препятствие на старта на еврокампанията. Поглед към съставите на двата отбора, най-напред избраниците на Хулио Веласкес, там където ще видим доста интересни решения и изненади. На вратата Светослав Вуцов, в отбрана Алдаир Невеш, Кристиян Димитров, Вендерсон Цунами и Кристиян Макун. В средата на терена Георги Костадинов ще си партнира с Майкон. Това е най-голямата изненада, която Хулио Веласкес предприема. Ще стане въпрос за нея и за това какво ще се опита да постигне по този начин испанския специалист Радослав Кирилов, Марин Петков, Рилдо и Евертон Бала са останалите 4 в синьо. Левски без типичен централен нападател, за това също след малко. Ран Кожух, наставника на Апоел Бершева, няма как да разчита на най-голямата си звезда Кингс Кангва. А ето и неговите 11 избраници за началото на двубоя. На вратата Ниф Елияси, четворка в отбрана, номер 2 Гай Мизрахи, 4 Мигел Витор с капитанската лента, 3 Матан Балтакса и 22 Елдер Лопеш. Пред тях с номер 25 Лукаш Вентура. А в предни позиции номер 10 Дан Битон, 8 Мухамад Канаан, 7 Елиел Перец, 11 Амир Ганах и в ролята на централен нападател Игор Златанович. Изключителна атмосфера по трибуните. Наистина наелектризиращо ще бъде началото, а вярвам и цялостното провеждане на двубоя. Всички надежди на феновете са свързани с това, че днешната вечер ще бъде само началото на едно вълнуващо пътешествие за любимия им отбор през футболната 2025 година. Бригада от Чехия за началото на двубоя. Владислав Сиксай е главен съдия, Михал Волф и Петър Каталик ще бъдат негови помощници. Войчех Опонски е четвърти, който ще бъде на разположение на главния арбитър. Нека пожелаем успех на сините. Съперника е много сериозен. Левски обаче показа израстване в последните месеци и има всички сили да преодолее този съперник. 10 юли е дата, която завинаги остава записана с златни букви в българската футболна история, защото точно преди 31 години България постигна може би най-голямата си победа на футболната сцена, побеждавайки Германия на световното първенство в Съединените щати. Дано и днес 10 юли да се окаже късметлийски и победоносен за българския футбол. През първото полувреме Левски ще напада към сектор Б. Гостите от Израел в традиционния си червено-бял спортен екип. Великолепни атмосферни условия за началото на срещата. Температура около 20 градуса. Наистина едно отлично време и отлични предпоставки за качествен и изключително емоционален двубой. Видяхте Ран Кожух на вашите екрани. Ще стане дума и за
това, което Апоел Бершева представлява в момента. Ще правим паралели, разбира се, и с представането на Тимоти Израел през миналата година срещу Черно море и преди 2 години отново срещу Левски. Георги Костадинов печели нарушение, а пресата, която опитват гостите още от началните секунди на двубоя, е много сериозна. Едно от най-важните неща, с които Левски трябва да се справи днес, е именно начина, по който сините ще преодоляват пресата в собствената половина. Евертон Бала с погрешно одиграване. Разбира се, най-коментираната тема, най-важната преди началото на официалните двубои, с какъв състав Левски ще започне новата кампания. Изключително много въпросителни в дните и в часовете преди началото на срещата за това кои точно ще бъдат 11-те, които ще започнат срещата. Очакваше се, че Хулио Веласкес ще прибегне до някои изненади, но включването на Майкон в средата на терена, признавам си, поне за мен и вярвам за голяма част от вас, е дори шокиращо, а не просто изненадващо решение. Алмир Невеш очевидно към момента печели битката с Оливер Камдем за титулярен десен бранител. Кристиян Димитров и Вендерсон Цунами си партнират в сърцето на синята отбрана. А Кристиан Макун започва в ляво, като още едно от интересните решения на Веласкес. Именно Макун бе на път да сбърка, след това Цунами подправя неговата грешка и комбинира с Радослав Кирил. Рилдо на фланга ще успее да достигне, центрира топката. Марин Петков ще я получи на границата на наказателното поле. Връща малко по-назад Алдир Невеш. Справиха се гостите. Рилдо отново намира пространството, центрира в наказателното поле. Много трудно обаче да повярваме, че Евертон Бала ще успява да се преборва с бранителите в червено-бяло при подобни ситуации. Георги Костадинов върши нарушение. Както стана дума, Майкон е избрания човек за втори вътрешен полузащитник. Основната идея на Хулио Веласкес е продиктувана от скоростта, която има по себе си Майкон и възможността много бързо да съкращава дистанцията до съперниците и много бързо да преодолява пространството около централния кръг на терена. Да видим дали този експеримент ще сработи. Ако Майкон се представи добре, ако Левски спечели, решението на Веласкес ще бъде определено като гениално. Ако нещата не се развият по най-добрия начин, със сигурност испанския наставник ще понесе своите критики. Радослав Кирилов е спрян по много добър начин от Мигел Витор. Радослав Кирилов направи страхотна лятна подготовка. Едно от новите попълнения на сините с 3 гола в контролите и съвсем закономерно заслужено титулярно място. Марин Петков на другия фланг. Другият нов футболист в атаката на Левски, Рилдо Филио, пък заема позиция зад гърба на централния апарател. Именно Рилдо сега е с топката и пробва удар. Блокирано е това изпълнение. Може би най-силното качество в арсенала на Рилдо е именно възможността да шутира много опасно от далечно разстояние. Сега Алдир влиза в наказателното поле и шутира. Първи удар посока вратата на Ниф Елиаси, който обаче е неточен. Иначе добро включване на португалския краен бранител от втора позиция. Завършвайки уводните си думи за стартовия състав на Левски, трябва да припомним, че Карлос Охена и Асен Митков са извън сметките заради леки контузии. Джават Елджемили пък в часовете преди двубоя бе изкарат групата за срещата. Сега Рилдо, възможност за удар и първо спасяване на Ниф Елиаси. Активното начало на Левски продължава. Рилдо Филио от границата на наказателното поле
пробва рефлекса на 23 годишния национал на Израел. Дали става въпрос за трансфер пред Джават Елджемили или за някакво дисциплинарно наказание? Вярвам, ще разберем след края на двубоя. Първо статично положение. Евертон бава с центриране на далечната града. Там Цунами играе с топката. След това и Кристиян Димитров, Радослав Кирилов в сетния възможен миг, като че ли загуби баланс и не успя да намери топката по най-добрия начин. Точно това е началото, което феновете по трибуните очакваха. Точно това е началото, което Левски трябва да ни предложи активно, настъпателно, агресивно, в търсене на първо попадение, което може да бъде ключа към по-нататъчното продължаване в Лига Европа. Поглед и към състава на Апоел Бершева, добре познат в България, тъй като доста често в последните години трябва да се изправя срещу родните футболни представители по европейските терени. Носител на Купата на Израел в последния сезон. Победа на финала срещу Бейтар Йерусалим с 2-0. Много близо бе Апоел и до шампионската титла на Израел. Само 2 точки отделиха тима на Ран Кожух от Макаби Тел Авив в крайното класиране, но със сигурност израстването на отбора в последните години е сериозно и със сигурност от това, което успях да наблюдавам като мачове на тима от Израел в последните месеци. Този Апоел е по-силен от онзи, който се изправи срещу Левски преди почти 2 години. Въпрос е дали и сините са надградили спрямо онзи отбор, който Николай Костов бе направил и който се представи по много достоен и добър начин по европейските терени. Опасност сега пред българската врата. Трябва Светослав Вуцов да се намесва и той го прави. Много качество в предни позиции, с което Апоел Бершева разполага, макар че най-голямата звезда и най-скъпия футболист на тима Кингс Кангва не успя да се възстанови от контузия и днес не е записан дори в списъка с резервните състезатели. Въпреки всичко, Дан Битон с номер 10, човек, когото също много добре познаваме от изявите му с Лудогорец, можем да кажем е голямата звезда в предни позиции за Апоел. Човек, около когото се въртят атаките на тима. Човек със силен ляв крак, който обаче много често може да бъде видян в близост до страничната линия, откъдето да навлиза навътре. Добро нападение за Левски. Тук обаче Алдир не беше спрян. Много опит в отбраната на Апоел Бершева. Мигел Витор, капитан на 36 години. Елдер Лопеш, левия краен бранител, също на 36 години. Внимание, разбира се, насочваме и към ето този футболист Лукас Вентура, дефанзивния халф на Апоел Бершева, който е с фундаментална стойност и важност за начина, по който Апоел успява да намери баланса между защитата и нападенията в рамките на своите двубои. Спиране на играта, тъй като футболист на Апоел изпитва проблеми. Струва ми се, че и Майкон леко понакуцва. Да не става въпрос за нещо по-сериозно. Ран Кожух и зад него Хулио Веласкес. Хулио Веласкес, за когото това е първи двубой в Европа. След
което изведе Левски до второто място, а стечението на обстоятелствата отреди сините да участват именно в Лига Европа. То Хулио Веласкес има отличната възможност да се издигне много високо в очите на сините фенове с едно добро представяне в рамките на футболната есен в Европа. Една година по-млад е от него Ран Кожух, но сега възможност за Рилдо. Още едно изпълнение, което е неточно. Няма богат опит и наставника на израелския отбор. През миналата година ръководи тима в 4 двубоя в Европа. Бе начело на Апоел в двубоите срещу Черно море, когато Бершева устрани моряците след нулево равенство в първия двубой. Успех с 2-1 във втората среща. След това млада Болеслав се оказа непреодолимо препятствие за Апоел Бершева. Вече без кой знае какви успехи като футболист и като треньор, само в Израел се е подвизавал по време на своята кариера Ран Кожух. Естествено отдаде дължимото на Левски в рамките на своята пресконференция вчера, заявявайки, че сините са един много силен отбор, а най-отличителното им качество е отличното използване на статичните положения. Допълни обаче той, че Апоел е подготвен отлично за това, което Левски може да предложи. Сега Радослав Кирилов е на път да достигне топката срещу него. Десният краен бранител на гостите. Възможно за Левски. Тук можехме да станем свидетели на страхотно попадение от страна на Радослав Кирилов. Дали искаше да центрира или да шутира, няма никакво значение. Едно изпълнение, което много наподобява бижутерския гол на Христо Йолов в вратата на Фабиен Бартес от преди вече доста години. Получихме и тук, но Левски продължава да се опитва да бъде максимално активен и агресивен в началния четвърт част на двубоя. Вендерсон Цунами върши нарушение в средата на терена. Лукас Вентура. Ето тук е много важно да се действа по добър начин. Георги Костадинов и Майкон се справиха с задружни усилия. Алдаир Невеш връща към Кристиян Димитров. Много често със сигурност и Светослав Вуцов ще трябва да играе с топката. Тези подавания обаче трябва да бъдат по-точни. Добри действия на Цунами. И ето сега малко повече пространство. Георги Костадинов умело задържа топката. Рилдо към Радослав Кирилов на любимата си позиция в ляво по синята атака. Печели още един корнер. Мигел Витор застана на пътя на Радослав Кирилов. И както обикновено Кристиян Димитров, Вендерсон Цунами и Кристиян Макун се отправят към наказателното поле на съперника. Направи впечатление по време на подготовката, че Левски използва малко по-различен подход при изпълнението на статичните ситуации. Очевидно е работено през лятото. Много центрирания, които отиват на далечната града на противниковото наказателно поле, откъдето да се чака свалена топка. Тук Нифелияси се справи. Центрирането обаче бе добро. Вуцов спокойно изчаква пренареждането на неговите съотборници. Марин Петков е адресата. Радослав Кирилов обаче ще получи пас към Марин Петков. Георги Костадинов. Малко по-назад към Цунами. Кристиян Макун. Евертон Пауа на фланга. Майкон. Рилдо. Към Евертон Бала. Сега пък разменени позиции между Бала и Радослав Кирилов. Вероятно доста често ще се случва подобно нещо в рамките на двубоя. Мустафа Сангаре и Борислав Рупанов на резервната скамейка.
двамата типични централни нападатели, с които Левски разполага към момента, ще бъдат опция тук до края на срещата. Хулио Веласкес каза, че тази среща ще бъде една от онези, в които е много вероятно смените да се окажат решаващи. Рилдо отново близо до наказателното поле. Рилдо, опасна топка. Активно начало и за Рилдо Филио, както и за Радослав Кирилов. Александър Колев напусна Левски посока Китай. Келиан Вандеркап пое към Катар. Матей Маркович също разтрогна своя договор, както и Асен Чандъров и Антуан Стоянов. Вероятно към тази бройка и към тези имена съвсем скоро ще добавим и Джават Елджемили. Така че очакванията са от тук до края на трансферния прозорец Левски да се подсили с още един или двама футболисти. Страшно важно е обаче как сините ще се представят в Европа и това до голяма степен може да предопредели бройката и качеството на играчите, които биха гостирали на стадион Георги Аспарухов от тук насетне. Макун. Малко по-колебливо е това подаване. Светослав Вуцов. Силно излитана топка в предни позиция. Радослав Кирилов разполага с много по-сериозна скорост от Мигел Витор. Споменахме, че опита е силното оръжие в отбраната на Апоел Бершева, но със сигурност скоростта в тази конфигурация на двата състава би трябвало да е в полза на Левски. Костадинов връща малко по-назад. Отново топката достига до Светослав Вуцов. Цунами трябва да внимава. Бе притиснат и сбърка. Гостите обаче също с неточно одиграване. Майкон има самочувствието за да задържа топката в подобни ситуации. Майкон, а тук Рилдо е фаулиран от Мигел Витор. Много променени състави на Левски и Апоел спрямо сблъсъка между двата тима преди 2 години. Едва двама са футболистите в синьо, които стартираха срещата на стадион Георги Аспарухов през 2023 и днес също започват от първата минута. Вендерсон, Цунами и Кристиян Димитров са това. Двама са и играчите на Апоел, които днес стартират и тогава бяха част от стартовата 11-торка. Елдер Лопеш и Мигел Витор, споменатите преди малко опитни хора в отбраната на тима от Израел. Амир Ганах пък се появи от резервната скамейка тогава. Днес стартира от първата минута. Тук добро разиграване от гостите, само че и добри действия в отбрана. Най-напред от Кристиян Макун, след това и от Майкон. Малко по-спокойни, като че ли са последните 4-5 минути. Левски не успя да вкара ранно попадение, макар че имаше 2-3 добри възможности. Един пък до момента е открилия се шанс пред гостите. Светослав Вуцов обаче тогава се намеси по добър начин. Дан Битон се включва, няма обаче да достигне до топката. Вярвам добре, знаете, уважаеми зрители, Левски проведе подготовка изцяло в България, в Правец. Бяха постигнати 4 победи в 4-те двубоя. Спартак Плевен, Радник Сурдулица, Монтана и Берое бяха победени, разбира се. Големия въпрос е дали тези съперници са направили така, че Левски да бъде достатъчно добре подготвен за старта на официалните двубои и дали евентуални двубои в чужбина срещу
европейски съперници нямаше да направят така, че сините да са в по-добра кондиция. Разбира се, отговора на този въпрос вероятно ще получим в следващите седмици и месеци, тогава, когато да видим по какъв начин Левски на Хулио Веласкес ще стартира на новия сезон. Майкон междувременно отново има известни проблеми и продължава да понакуцва. Много широко дискутирана бе и темата с начина, по който АПОЕЛ Бершева ще се подготви за срещата заради изключително сложната и неприятна политическа обстановка и сблъсъците между Израел и Иран. Със сигурност лятото не бе най-оптималното и спокойно възможни за АПОЕЛ. Все пак тимът успя да проведе подготвителен лагер в Полша, там където постигна победа, равенство и загуба. Сега Майкон опита да намери Радослав Кирилов между централния и крайния бранител на АПОЕЛ. Малко по-дълго обаче дойде подаването. Въпреки това аплодисменти от Хулио Веласкес. Може би крачка не достигна на Радослав Кирилов. Левски отново много високо изнесен по терена. Пресира изнасянето на топката на съперника. Още веднъж Майкон действа добре. След това обаче Радослав Кирилов е спрян от Гай Мизрахи. Тогава, когато бъдат подложени на натиск, са склонни да бъркат играчите в червено и бяло. Поне това са впечатленията от първата половина на първото полувреме. Елиел Перец с номер 7. Преди малко също бе на път да подари топката в краката на Евертон Бала. Отново Перец играе с нея. Матан Балтакса навлиза в половината на Левски. Без проблеми за Вуцов. Добри действия от Кристиян Димитров с тяло. Що касае промените в отбора на АПОЕЛ, доста активни въпреки цялостната обстановка в страната на трансферния пазар. Трансфери за около 2 милиона евро, входящи такива. Мохамед Канаан, който записва своя официален дебют днес в стартовия състав, пристигна от Аждот за 1 200 000 евро. Рой Леви, който е на резервната скамейка, също от Аждот за около половин милион евро, акостира в тима от Бершева. Игор Златанович, централния нападател на АПОЕЛ днес, пристигна с свободен трансфер, както и Офир Давид Зада. Така че 4 са новите в тима от Израел. Роел Гордана, Юри Медейрош и Антонио Сефер напуснаха. Сега Рилдо в лекасата отхвърля засада, удар на Рилдо. И още веднъж съревнованието между бразилския футболист с номер 37 и Ниф Елиаси е спечелено от стража на АПОЕЛ. Трети удар на Рилдо в рамките на първото полувреме. Споменахме, че не се свени по никакъв начин привлечения под наем от Санта Клара футболист да обстрелва противниковите врати. Третия глов удар за Левски. Отново Евертон Бала за топката. Без проблеми за Ниф Елиаси. Нарушение на Вендерсон Цунами срещу вратаря на АПОЕЛ. След това и лек удар, който Матан Балтакса получи. Играта е подновена.
Още едно дълго подаване в предни позиции за Апоел. Цунами на пътя на топката, само че тя е подадена в краката на футболист в червено и бял. Първи точен удар посока вратата на Светослав Вуцов. Без проблеми. Но Мохамед Канаан отправи този изстрел. След това и Кристиан Макун се видя принуден да изрита топката в предни позиции. Това пък, разбира се, дава удобна възможност на сините футболисти да се пренесат доста по-напред по терена. Гай Мизрахи, десният краен бранител с номер 2, ще изпълнява тъча. Перец се справи добре, задържа топката и разпределя в ляво. Елдер Лопеш. Сигнал от главния арбитър Владислав Сиксай. Това, че топката се отклонила от неговото тяло и е сменила траекторията си. Това сложи край на бързото нападение на гостите. Макун с добри действия. Евертон пала към Рилдо. Той напредва към вратата на съперника. Удар от дистанция на Майкон, рикошет и още един корнер. Доста сериозна вече става бройката изстрели посока вратата на Ниф Елиаси. По добър начин бе спрян Рилдо Филио. След това Мигел Витор постави тялото си на пътя на топката. Марин Петков ще изпълнява от отсрещната страна този ъгов удар. Феновете продължават да окуражават своите любимци. И тук обаче гостите се справиха. Майкон пострада, след като Игор Златанович очевидно е извършил нарушение срещу Майкон. Ето го Игор Златанович, едно от новите попълнения на Апоел Бершева. Бивш младежки национал на Сърбия, чиято кариера обаче не се развива по най-добрия начин в Испания. И сега в Израел вече понатрупа доста сериозен брой мачове и попадения. Привлечен с идеята да бъде основният централен нападател на Бершева през новия сезон. Евертон Бала трябва да отнеме тук топката. Много агресивно срещу него действа бранител на Апоел Радослав Кирилов. Прекалено гъсто обаче бе там, където Радослав Кирилов искаше да насочи нападението на Левски. И сега контратака за Апоел Бершева. Много добро от наша гледна точка е това подаване на Елиел Перец. Марин Петков технично към Георги Костадинов и тук трябва да има нарушение, тъй като обещаващо силно нападение бе спряно в средата на терена от Мохамед Канаан. Диагонал от Кристиан Димитров. Перфектно е това подаване. Радослав Кирилов овладява и на път да влезе в наказателното поле. Няма нарушение обаче според чешкия главен арбитър. А и често казано ми се стори, че Радослав Кирилов загуби баланс при опита да финтира тук Гай Мизрахи. Балтакса отново изнася за гостите. И тук Златанович бърка.
31-32 минути игра на стадион Георги Аспарухов. Левски и АПОЕЛ Бершева продължават при резултат 0-0. Сините с някои добри възможности. Все още обаче откриващото попадение не е факт. Рилдо успява много често да се предложи на своите съотборници. Успява да намира добре празното пространство между линиите на съперниковата отбрана. Не е типичният плеймейкър Рилдо Филио. По-скоро офанзивен полузащитник, човек, който обича да играе близо на нападателите, близо до съперниковото наказателно поле. По какъв начин ще се впише в отбора на Левски. Тук Марин Петков печели нарушение. Цяло малко са фауловете от началото на срещата. Достатъчно динамична е играта. Вероятно центриране в наказателното поле ще последва, след като отново централните бранители на Левски се придвижиха до мястото, откъдето могат да бъдат опасни за вратата на АПОЕЛ. Удар на Вендерсон Цунами, който обаче изпраща топката много високо над вратата. АПОЕЛ изнася чрез Мигел Витор. Отново Вендерсон Цунами с страхотна борба за първата топка. Рилдо към Радослав Кирилов. Тук вече Мигел Витор върши нарушение и трябва да види жълтия цвят на картона. Точно така. Много добро двойно подаване между Рилдо и Радослав Кирилов. Води до първото официално преупреждение за капитана на АПОЕЛ Бершева. Абсолютно заслужено, абсолютно закономерно. Левски получава отлична възможност за центриране в наказателното поле. Поне 3-4 гола си спомням от последния сезон. Дошли именно от подобна позиция след центрирания на Евертон Бала. Левски вкара 15 попадения с глава след центрирания от свободни удари и корнери. Да видим дали 35-та минута може да бъде щастливата за сините през първото полувреме. Евертон Бала с удар директно към вратата. Много внимателно обаче Ниф Елиаси проследи движението на топката и я улавя сигурно в своите ръце. Отново пресира Дамбитон с едно докосване. Просто бе принуден да изпрати топката някъде там в вътрешността на терена. До момента оценката, която бихме могли да поставим на агресията и борбата за първа и втора топка от Левски е наистина отлична. Още малко, струва ми се, е необходимо в атака. Още малко скорост, още малко фантазия. И защитата на АПОЕЛ е склонна да бърка. Тук Вендерсон Цунами печели още едно нарушение. Георги Костадинов не е извършил нарушение. Добра идея от Костадинов. Удар на Рилдо от дистанция. Още едно точно изпълнение, само че метрите до вратата на АПОЕЛ бяха прекалено много, за да може
това изпълнение на Рилдо да се окаже по-опасно. Още веднъж обаче Рилдо комбинира с Радослав Киров. Изглежда много добре. Двамата се разбират до момента. Няма нарушение срещу Рилдо Филио в тази ситуация. И Георги Костадинов също. Ще види жълтия цвят на картона, спирайки обещаващо контранападение. Поне от тази гледна точка чешкия главен арбитър Ладислав Сиксай до момента показва сходен критерий. Като цяло младият чешки арбитър е склонен да показва много жълти и червени картони в своята съдийска кариера, макар че статистика е взета най-вече от чешкото първенство. Малко е международния опит за Сиксай. Така, двама от най-опитните на терена с по един жълт картон. Като цяло средната възраст на Апоел Бершева е с около 100 години. По-сериозна от тази на Левски. Разбира се, говорим за всички играчи, включени в групата за двубоя. Единствено Георги Костадинов и Радослав Кирилов са над 30 години в състава на Левски за тази среща. Докато споменахме, че само двама от централните бранители на Апоел, т.е. единият централен и левия краен бранител, са на обща възраст 72 години. Разбира се, казваме всичко това най-вече с оглед физическата подготовка и въпросителните относно това доколко играчите на двата отбора ще могат да покажат оптимална кондиционна форма в рамките на днешния двубой, както и на реванша само след седмица в Унгария на стадион Вароши в Ниред Хаза, където Апоел ще приеме Левски при доста по-различни условия, най-вече свързани с бройката фенове по трибуните, защото Левски ще може да разчита на около 400-500 свои фенове. Едва ли бройката на хората от Израел ще бъде по-голяма. Но до тогава има доста време и доста работа за вършене пред Левски. 5 минути до края на първото полувреме, 0-0. Между сините и Апоел Бершева. Гостите са в атака. Дан Битон, ето отново момент, в който е много близо залепен до страничната линия. Пробив обаче, който търси сърцевината на терена. Гай Мизрахи. Има ли предпоставки тук за синьо контранападение? Евертон бала с отлични действия. Мари Петков. Срещу него Елдер Лопеш, удар на Мари Петков и още една намеса от Нифелия си. Наистина истинския обстрел, под който е подложен израелския страж на гостите. Продължава все още, обаче намесите му са достатъчно качествени. Още един корнер за сините. Сигнал от Вендерсон Цунами. Изпълнението да се позабави, за да може и той и Макун да се придвижат до съперниковото наказателно поле. Рилдо. Този път не е удара, подаване и е бе на път да стане сложно за сините. Алдир Невеш с добри действия. Марин Петков пострада и ще се наложи медицинския екип на Левски, както и този на Апоел Бершева, да влязат на терена. Според мисля, че удариха главите си с Елдер Лопеш. Точно така. Неприятен момент. Полю Веласкес продължава да записва нещо в своето тефтерче, а Левски вече има 11 удари само в рамките на първите 40 минути. Разбира се, в това число включваме и блокираните. Едно единствено е изпълнението посока вратата на Светослав Вуцов.
началото на двубоя, говорейки за проблемите пред Апоел Бершева с контузени футболисти, освен Кингс Кангва. Разбира се, трябваше да спомене името и на Йоан Стоянов, българския национал, който е част от Апоел. За съжаление, страда от сериозна травма, контузия в коляното. Първа има период, в който Йоан Стоянов ще продължи своето възстановяване. Иначе, наистина, един от ключовите футболисти за Ран Кожух в рамките на последната кампания. Марин Петков ще се завърне в игра. Същото важи и за Елдер Лопеш. Португалския краен бранител играе с топката. Елдер Лопеш пък бе човек, който вкара двете попадения срещу Черно море миналата година. След изпълнение на ъглов удар и свободен удар. Апоел Бершева, можем да кажем, излъга Черно море без кой знае колко да е надиграл тима на Илян Илиев. Майкон с силно повеждане. Лукас Вентура. Гай Мизрахи в опасна близост вече до наказателното поле на Левски. Тук футболист на Апоел блокира удара на свой съотборник Марин Петков. И тук игра с ръка, стори ми се. Игра с ръка, която също би могла да бъде санкционирана с жълт картон, защото подаването на Марин Петков изглеждаше такова в перспектива. Естествено, Мохамед Канаан ще опита да изхитрува, че топката го е ударила в главата. Вентура, Дамбитон. Добър поглед и пас в ляво. Това може да бъде опасно. Кристиан Димитров се подхлъзва. Продължават сините да не успяват да изчистят топката. Лукас Вентура. Пак Гай Мизрахи. Добри действия на Лендерсон Цунами. Марин Петков след това печели нарушение. Сините трябва да бъдат изключително внимателни в подобни ситуации. Тук Берец застъпи топката. Всеки момент ще разберем какво ще бъде и добавеното време на първото полувреме. 3 минути, според информацията, която получавам от колегите. Така че още около 200 секунди от тук насетне до края на първото полувреме. Левски с владение на топката. Евертон Пала с добро овладяване. Марин Петков влязъл малко по-навътре. Между другото, в контролата с Берое Марин Петков игра второто полувреме много често в ролята на типичен номер 10 и се справи по брилянтен начин. Радослав Кирилов със страхотен пробив. Вече в наказателното поле. Тук Лукас Вентура прави най-доброто, на което е способен, а именно да отнема топката от съперници. Бели успял да преодолее и дефанзивния халф на Апоел. Радослав Кирилов със сигурност щеше да опита удар. Тъчът ще бъде в полза на Левски. Владислав Сиксай. Достатъчно стриктен в тази ситуация. А Кристиан Димитров ще върне към Светослав Вуцов. Подаване към Макун е добро. Той обаче не успя да намери Евертон Бала. Мигел Витор за Апоел Бершева.
без никакви рискове. Цунами чисти в странично хвърляне. То вече е изпълнено. Дан Битон с топката. Грешка от бившия футболист на Лудогорец. Майкон тръгва на самостоятелен пробив, само че много добре пресрещнат от съперников футболист. Ето, че и другия вътрешен полузащитник за Левски в днешния двубой. Майкон получава жълт картон. Очевидно, първото полувреме ще завърши с опасност пред синята врата. Много наивно тук Майкон най-напред позволи топката да му бъде отнета. След това извърши нарушение срещу Лукас Вентура. Изправи се Лукас Вентура. Дан Битон със сигурност може да достави добро центриране от тази ситуация. Появиха се различни анализи, че Апоел Бершева има проблеми тогава, когато се защитава при статични ситуации, само че отбора вкара и доста попадения именно от подобни стандартни положения през изминалата кампания. Тук центрирането на Дан Битон не е точно. Гуцов улавя, няма обаче да може да постави началото на контранападение, защото главният арбитър Владислав Сиксай от Чехия дава край на първото полувреме. Левски изигра добри първи 45 минути и въпреки това обаче се оттегля при нулево равенство в двубоя от първия квалификационен кръг на Лига Европа срещу Апоел Бершева. Анализи в нашето студио, уважаеми зрители, след което се завръщаме обратно на изпълнения до краен предел стадион Георги Аспарухов и за вторите 45 минути. Е само в едно първенство. FBET Лига. Подиема Спорт HD. Уважаеми зрители, обратно на стадион Георги Аспарухов, секунди преди началото на второто полувреме на двубоя между Левски и Апоел Бершева. 0-0 след първите 45 минути в едно полувреме, в което Левски имаше някои добри възможности, доста удари посока противниковата врата, няколко добри намеси от вратаря на Апоел Ниф Елиаси. Все още обаче Левски не намира пътя към откриването на резултата. Едно първо попадение, което, както вече споменахме и през първата част, може да бъде от огромна важност за изхода на цялото съревнование с Апоел, а и като цяло за сезона на сините, защото познаваме добре народната футболна действителност, някои от спецификите в настроенията сред фенове, футболисти и специалисти, анализатори. Ако Левски отстрани Апоел Бершева, струва ми се, предпоставките за един успешен сезон в синьо са на лице. Една евентуална загуба обаче и отпадане моментално ще донесат много негативна и тягостна обстановка, макар че Левски със сигурност ще изиграе поне още два двубоя в Европа. Така че пълна концентрация и мобилизация, без промени в двата отбора за старта на второто полувреме. Съвсем набързо ще припомним главните действащи лица. За Левски на вратата Светослав Вуцов, в отбрана
Алдеир Невеш, Кристиян Димитров, Вендерсон, Цунами и Кристиян Макун в средата на терена. Георги Костадинов и Майкон. И двамата са жълти картони. Малко пред тях действа Рилдо по двата фланга. Марин Петков и Радослав Кирилов, а Евертон Бала е на върха на синьото нападение в ролята на фалшива деветка. За Апоел Бершева Ниф Елияси на вратата. Четворка в защита Гай Мизрахи, Мигел Витор, Матан Балтакса и Елдер Лопеш. Лукас Вентура пред тях. Дамбитон, Мохамед Канан, Елиел Перец, Амир Ганах и Игор Златанович. Без по никакъв начин Тимоти Израел да е достигнал до сериозни опасности пред вратата на Левски през първото полувреме. Дай Боже тази тенденция да продължи и през втората част. Иначе Левски стартира много вихрено, много ударно първото полувреме. Някои ситуации, удари по посока вратата на Тимоти Израел. След 30-та минута, може би, ситуацията на терена бе доста по-спокойна, доста по-равностойна. Сега и Апоел Бершева стига до първия ъглов удар. Алдеир Невеш изчисти топката в корнер. Изключително внимателни трябва да бъдем с Мигел Витор и Елдер Лопеш в вратарското наказателно поле. А футболист с номер 11 Амир Ганах ще центрира. Късо изпълнение. Канаан още малко по-назад, където е Дамбитон, Мохамед Канаан. Това подаване търси негов съотборник на далечната града, без никакви проблеми за Левски. Вуцов с дълго подаване. Радослав Кирилов е на път да достигне до топката, само че Елияси още веднъж на точното място. Още една намеса, която можем да определим като ключова от вратаря на Апоел. Дамбитон срещу Кристиян Макун. Перец получава. Интересно бе това подаване. Остра топка от Елиел Перец към включилия се от втора позиция Мохамед Канаан. Ето колко бързо действията могат да бъдат пренесени от едната врата към другата. Кристиян Димитров действа добре. Тук същото прави Рилдо. Марин Петков срещу него. Много грубо влизане от Елдер Лопеш. 3 са жълтите картони през първото полувреме. Съвсем нормално и логично бе да очакваме тук и Елдер Лопеш да види жълтия цвят на картона, след като Мигел Витор бе официално декориран за Апоел Бершева през първото полувреме. Всички резервни футболисти на Левски загряваха по време на паузата между двете полувремена. Има опции на резервната скамейка. Хулио Веласкес, освен на резервния вратар Огнян Владимиров, там са Фабио Лима, Мустафа Сангаре, Гашпер Търдин, Патрик Мислович, Оливер Камден, Борислав Рупанов и Карл Фабиен. Сега Георги Костадинов с пространство пред себе си. Преодолява го и намира Марин Петков. Продължава да задържа Марин Петков. Лошо бе това отиграване обаче от юношата на сините и топката ще остане във владение на гостите от Израел. През първото по време по подобен начин и Радослав Кирилов загуби баланс и при опит да финтира съперник се строполи на тревата, без да бъде извършено нарушение срещу него. Мохамед Канаан, добри действия от Георги Костадинов, изключително внимателни трябва да бъдат той и Майкон от тук насетне. Евертон Бала, Алдеир, Цунами. Още веднъж диагонал към Радослав Кирилов, без проблеми за Гай
Мизрахи, който връща към своя вратар. Стана въпрос през първото полувреме, че Апоел Бершева е изключително добре познат в България, тъй като в последните години съдбата много често отрежда именно на този тим от Израел да играе срещу български отбори. Малко информация по тази тема. Апоел постигна 2 победи срещу Арда в първото участие на тима от Кърджали в европейските клубни турнири. Доста категорични успехи с 2-0 и 4-0 за Апоел. Както споменахме през миналата година, тима отстрани Черно море. 0-0 в първия двубой в Разград и 2-1 в Ловеч за Апоел Бершева, след като Елдер Лопеш кара и 2 гола за тима. В квалификациите на Шампионската лига през 2017 Апоел Бершева се изправи срещу Лудогорец. Успех с 2-0 в Израел за домакините. Тогава победа с 3-1 в Разград за Лудогорец, само че тогава още правилото за гол на чужд терен важеше и Лудогорец отпадна от Апоел Бершева. По този начин единственият роден тим, който е отстранявал този съперник в Европа, е именно Левски. Като през август 2023 сините завършиха 0-0 в Израел. Победиха тук с 2-1. А сега това може да бъде много опасно. Най-интересната, най-острата атака на Апоел завършва с корнер в полза на гостите. Ето тук останаха съмнения за засада. Марин Петков не успя да проследи до край включването на Елдер Лопеш, който достави наистина прекрасно прострелно центриране на границата на вратарското поле. И тук късмета спаси Левски. Пак корнер за Апоел. Заучено изглежда това изпълнение. Дан Битон ще центрира. Прави го. Макун се намесва. Още един корнер за Апоел. Като че ли гостите стартират малко по-активно второто полувреме. Нито един корнер за тях през първата част. Вече 3. Само в рамките на 7-8 минути. Още веднъж Дан Битон зад топката. Центриране на Битон. Кристиан Макун с добра намеса. И ето тук вече Евертон Бала може да подеме опасно контрнападение за Левски. Изключително важна намеса от Мохамед Канаан. Първоначално чиста такава, след това нарушение срещу Алдаир. От тактическа гледна точка много важно действие от Мохамед Канаан, който вкара 17 гола за Аждот в рамките на изминалата кампания и е привлечен с огромни очаквания в тима на Апоел Бершева като евентуален заместник на Дан Битон или Кингс Кангва, тъй като е вероятно един от двамата да бъде продаден в рамките на следващите седмици. Георги Костадинов към Рилдо. Задържа топката Рилдо. Няма нарушение срещу него. Още веднъж Лукас Вентура действа по страхотен начин в отбрана. Казахме и през първото по време колко важна част от състава на Апоел Бершева е Лукас Вентура на няколко пъти с ключови намеси при отнемането на топката. Дан Битон за гостите. Удар на Дан Битон от далечна дистанция над вратата на Светослав Вуцов. Изглежда Ран Кожух ще бъде първият от двамата треньори, който ще предприеме смяна в своя отбор, тъй като току-що бе повикан един от резервните футболисти в червено и бяло. Не е точно подаването на Светослав Вуцов. Левски има нужда от това отново да намери динамиката в своята игра, отново да задържи топката малко по-продължително. Още веднъж пропуска на Апоел Бершева от малко по-различна гледна точка. Наистина тук
Игор Златанович бе много близо до това да се намеси, а тук нарушение в полза на гостите. Радослав Кирилов е препънал Мигел Витор, въпреки че не първоначално ми се стори, че Радослав Кирилов игра с топката. Все пак фаула, струва ми се, резонно отсъден от чешкия главен арбитър. Продължава активизацията в АПОЕЛ и действията, които се развиват доста близо до българското наказателно поле. Ниф Елияси, вратаря на АПОЕЛ Бершева, доста далече разположен от собствената врата. В разговор с част от помощниците на Ран Кожух. Канаан и Дан Битон за топката. Канаан с изпълнение. Още веднъж топка, която лети много далеч от опасността за Левски. Евертон Бала достигна до топката. Добро подсигуряване обаче в отбрана за гостите. Със сигурност тук някъде ще започнем да си задаваме и въпросите за физическото състояние на двата отбора и начина, по който могат да действат на висока скорост в рамките на целия двубой. Евертон Бала не успява да комбинира с Рилдо. Вендерсон Цунами към Радослав Кирилов. Още веднъж страхотни действия от Радослав Кирилов и тук вече втория жълт картон за АПОЕЛ трябва да бъде показан. Моменти, в които Радослав Кирилов буквално развинти съперниците на няколко пъти. Гай Мизрахи получава жълт картон. Публиката също е активизирана. Левски с отлична възможност в 57-та минута. Още веднъж повторение на ситуацията и тези сантиметри, които разделиха Евертон Бала от възможността да комбинира с Рилдо Филю. Зад Евертон Бала пък бе и Марин Петков. Нямаше как обаче, струва ми се, топката да достигне до него. Нещо по-различно, вероятно, като изпълнение от сините. Бала има икон за топката. Марин Петков с удар. Много тела на пътя на топката. Заучена и сравнително добре изпълнена ситуация. Вуцов. Евертон Бала успя да овладее топката. Тъч в полза на Левски. Мохамад Канаан отстъпва своето място на футболиста с номер 9 Захи Ахмад. Захи Ахмад, който макар че носи номер за типичен централен нападател, доста често може да бъде видян по един от двата фланга, дори в ролята на офанзивен полузащитник. Мохамад Канаан отстъпва своето място след около час игра. Радослав Кирилов отново атакува и центрира. Рилдо с удар. Много леко е това изпълнение от Рилдо Филю. И че намери позицията, от която да отправи удар с глава. Лукас Вентура за АПОЕЛ. Мустафа Сангаре привикан от Дарко Тасевски и вероятно ще се превърне в първата смяна за Левски. Централният нападател Мустафа Сангаре, който
така и не убеди с изявите си в рамките на изминалата кампания, че човека за важните мачове, че е човека, на когото Левски да повери панелката с номер 9. Обаче как ще стартира новия сезон за острието на сините. Много любопитно ще бъде и кой ще отстъпи своето място. Защото в рамките на двубоя до тук и Радослав Кирилов, и Рилдо, и Евертон Бауа имаха своите добри моменти. Може би Марин Петков малко по-незабележим. Повечето атаки на Левски преминават в ляво, макар че Кристиан Макун много рядко подкрепя нападенията. Рилдо все пак ще бъде човека, който ще отстъпи място. Това, разбира се, ще доведе до известни размествания в позициите зад гърба на централния нападател. Какви ще бъдат те, ще разберем след малко. Проблеми за Вендерсон, Цунами. Иначе Левски е малко по-скъпия от двата отбора. Ако направим справка в Трансфермаркт, с около 1,5 милиона, този състав на сините е оценяван по-скъпо от настоящия тим на АПОЕЛ Бершева. Кингс Кангва и Марин Петков, двамата най-скъпи футболисти, оценявани на около 3 милиона евро. Именно Марин Петков на вашите екрани. Дали пък сега именно той няма да смени своята позиция, да заиграе като плеймейкър зад гърба на Мустафа Сангаре? Може би все пак по-вероятно е Евертон Бауа да заеме тази позиция. Да видим най-напред обаче какво е състоянието на Вендерсон Цунами. Защото в края на миналия сезон той имаше една доста неприятна травма в коляното. Успя бързо да се възстанови и да бъде на линия за последните мачове, както и за старта на подготовката. Ето го момента за смяната. Рилдо с добри първи 62-3 минути с екипа на Левски в официалния двубой. Сега той отстъпва място на Мустафа Сангаре, а Холио Веласкес дава указания на Евертон Бауа и Марин Петков кой къде точно да бъде позициониран. Някои от най-силните игри, някои от най-силните включвания на Мустафа Сангаре с екипа на Левски през миналия сезон бяха точно тогава, когато той се появяваше в игра около 60-та минута. Цели 5 попадения като резерва за Мустафа Сангаре. Може ли той да бъде ключът? Може ли той да бъде екс-фактора днес в синьо? Предстои да разберем. Евертон Бауа взема позиция в дясно, Марин Петков зад гърба на Сангаре. Това са останалите промени за Левски. А АПОЕЛ Бершева атакува. Този път малко по-различно изпълнение от Светослав Вуцов. Топката остава в очертанията на терена. И Левски ще изпълнява странично хвърляне. Доста нервна реакция от Ран Кожух, който напусна с доста своята треньорска зона. Интересно как точно Ран Кожух от тук забеляза, че топката е напуснала очертанията на терена. Около 70 метра от другата страна на игрището.
Вуцов отново праща топката силно напред. Мустафа Сангаре играе с нея. Алдаир. Добре към Евертон. Бала. Включване от Алдаир. Нева ще успее да достигне до топката и да я центрира. Право в ръцете обаче на Нифелиаси, вратаря на Апоел, който през второто по време има доста по-малко работа, трябва да признаем. И ударите към неговата врата като че ли сетнаха. Вуцов към Кристиан Макун. Добре овладява на гърди венецуелския национал и опитва да комбинира с Марин Петков. Заяви вчера Хулио Веласкес, че най-силното оръжие на Левски е колектива и той е горд от начина, по който играчите се отнасят един към друг и към тренировъчния процес. В подобни двубои обаче, освен колектива, ми се струва, че и някое индивидуално бляскаво изпълнение трябва да се окаже решаващото. Още един жълт картон е Елиел Перец за нарушението, не толкова, колкото за начина, по който предотврати бързото изпълнение след това. Навлизаме в последната четвърт от двубоя. Левски и Апоел Бершева продължава да играят при нулево равенство в първия двубой от първия квалификационен кръг на Лига Европа. Реванша след седмица в Унгария, отново в ефира на Диема Спорт, уважаеми зрители. Диагоналите, които Кристиян Димитров опитва към Радослав Кирилов, продължават да внасят по-скоро смут в отбраната на Апоел, не да дават желания резултат до момента. Сангаре и Марин Петков пресират двамата централни бранители и вратаря на Апоел. Не бързат обаче гостите. Със сигурност и за тях едно евентуално равенство е много добър резултат днес в София. Сега Вуцов трябва да се намесва и го прави. Стори ми, че за миг от секундата Светослав Вуцов се поколеба. След това обаче продължи своето движение. И именно това бе най-правилното решение в ситуацията. Игор Златанович пострада. Действията на Вуцов обаче бяха изключително чисти. Мустафа Сангаре получава още малко указания от Хулио Веласкес. Тъч в полза на Апоел. Капитана Мигел Витор. Марин Петков отнема и печели нарушение. Вуцов. Добро е това подаване към Евертон. Бала. Там Балтакса срещу него. Добри действия от централния бранител. В
Включване на Георги Костадинов. Друго е решението на Алдаир. Майкон с топката. Пас към Марин Петков. Тежко първо докосване. Все пак успя да продължи към Георги Костадинов. Тук ставаме свидетели на най-неприятния възможен развой на действията, тъй като в 70-та минута Майкон получава втория си жълт картон и Левски ще доиграе двубоя с човек по-малко. Струва ми се прекалено стриктен, прекалено педантичен е чешкият арбитър в тази ситуация. Две нарушения от Майкон в рамките на целия двубой. За двете обаче получи жълт картона. Въпросите към Хулио Веласкес от това естество със сигурност ще са налични след края на срещата. Дали и по какъв начин експеримента с Майкон е бил успешен. Застъпи съперник играча на Левски. Освен до края на двубоя, това със сигурност е много неприятна новина за Хулио Веласкес, тъй като Майкон ще пропусне и реванша в Унгария. Патрик Мислович и Кашпер Търдин, две от опциите в средата на терена, продължават да бъдат на резервната скамейка. Може би съвсем скоро някой от тях ще се появи в игра, защото поне първоначално изглежда така, сякаш Марин Петков още веднъж ще смени своята позиция. Не съм до края убеден обаче колко полезен може да бъде в дефанзивната част на играта юношата на Левски в новата си роля. Много старания от Майкон, със сигурност огромно разочарование, което е изписано на неговото лице. Левски с човек по-малко от тук насетне, уважаеми зрители. Всички бяхме наясно, говорихме за това, че сблъсъка с Апоел ще бъде изключително труден. Макар при тегления жреби именно Апоел да изглеждаше като най-добрия вариант за Левски. Факта, че сините са не поставени още в първия кръг на турнира, трябва да ни говори за това, че всички евентуални съперници, поне на хартия, би трябвало да са по-силни към момента от играчите на Хулио Веласкес. Съвсем естествено Левски се прибира малко по-дълбоко в своята половина. Сините разположени на около 30 метра от гол линията на Светослав Вуцов. В система 4-4-1 с Мустафа Сангаре единствен в атака и с много важна роля на Радослав Кирилов, Евертон Бала и Марин Петков от тук насетне. Перец в наказателното поле на Левски. Добро подаване. Продължават действията да се развиват в близост до вратата на Вуцов. Дан Битон. Отлични действия на Георги Костадинов и изчистена топка от Радослав Кирилов. Се ми се струва, че ако е добра идея, Левски не би трябвало да приема играта чак в собственото си наказателно поле. Естествено, че гостите ще се активизират, но всичко това води до много сериозно напрежение пред Вуцов и компания. Перец. Удар на Перец, рикошет. Тук Светослав Вуцов трябва да се намесва и го прави. Изключително важна намеса и много чисти действия от Светослав Вуцов след рикошет, който можеше да направи ситуацията за Левски изключително тежка. Без капка свян, самопожертвователно Светослав Вуцов се превръща в герой в конкретната ситуация. А освен всичко друго и бившия вратар на Славия пострада. Елдер Лопеш достигна пръв до топката, отправи удар, който рикошира в тялото на Вуцов. По възможно най-късметлийския начин тук Апоел стигна до чиста голова ситуация.
Няма как, струва ми се, да говорим за каквото и да е нарушение на Светослав Вуцов. Въпреки това проблемите и за Вуцов, и за Елдер Лопеш продължават. 15 минути преди края на срещата се отдава добър момент, добра възможност за футболистите за глътка въздух, глътка вода и последни указания от Ран Кожух и Хулио Веласкес, разбира се, защото последният четвърт част футбол на стадион Георги Аспарухов може да бъде от огромно значение за изхода на срещата. 17-годишният Огнян Владимиров е опция на резервната скамейка като втори вратар за Левски. Мартин Луков, който допреди началото на двубоя бе на терена. Успяхме да разговаряме с него. Все още не е картотекиран. Иначе ще бъде привлечен с опцията да бъде втори или трети избор пред Веласкес от тук насетне. Благодарение на своя опит, за да донесе баланс в вратарската позиция на Левски, тъй като и Вуцов и Огнян Владимиров все още са доста млади. Играта ще бъде подновена. И Лопеш, и Вуцов обратно на крака. Ран Кожух ще прибегне до още две смени само след малко. Евертон Бала отлично успява да овладее топката. Удар на Бала! Топка, която лети на около половин метър в дясно. Смело можем да кажем най-добрия шанс за Левски. Имаше ли как обаче тук Евертон Бала да се огледа около себе си и да провери какви са опциите? Наистина превъзходна ситуация бе пропиляна тук от Левски. На едно от повторенията ми се стори, че и Радослав Кирилов, и Марин Петков, и Мустафа Сангаре бяха на позиции, на които можеха да получат подаване от своя съотборник. Сега опасност пред вратата на Вуцов. Топка в ръцете на българския вратар. Доста по-активни в последните минути са крайните бранители на АПОЕЛ. Гай Мизрахи и Елдер Лопеш на няколко пъти вътре в наказателното поле на Левски. Няма нарушение срещу Мустафа Сангаре. Рой Леви и Алон Тургеман след малко в игра за АПОЕЛ. Част от феновете на стадион Георги Аспарухов запалиха фенерчетата за победата. Все още обаче тази победа, струва ми се, доста далече от постигане. Тук добри действия от Георги Костадинов. Страхотни кадри, страхотна подкрепа от феновете на Левски. Въпросът, който вероятно мнозина си задаваме, е как тези фенове да бъдат накарани да идват на стадион Георги Аспарухов и по време на сезона, и тогава, когато Левски не се представя толкова добре. С номер 18 Рой Леви в игра за АПОЕЛ Бершева. Гай Мизрахи отстъпва своето място, а Рой Леви е едно от новите попълнения. Взема именно неговата позиция в дясно по отбраната на тима от Израел. Алон Тургеман също в игра вместо Игор Златанович. Алон Тургеман, много опитен национал на Израел, на 34 години. Основният нападател на тима през изминалата кампания. Сега
вероятно сериозна конкуренция в лицето на незабележимия днес Игор Златанович. Марин Петков за топката, 80-та минута. Центриране на Марин Петков. Георги Костадинов сваля топката. Цунами с удар и пропуск. Отново по някакъв начин Ниф Елиаси успява да овладее топката, която рикошира най-напред от главата на Кристиян Димитров. След това и отбранител в червено-бяло. Нямаше и достатъчно сила в изпълнението на Вендерсон Цунами. Финални 10 минути. Все още една единствена е промяната, която Хулио Веласкес е предприел. Амир Ганах за Апоел. В атака Елиел Перец. Връща малко по-назад. Дамбитон. Фин в ляво. И пас към Матан Балтакса. Грешка от централния бранител. Никакви шансове за Ганах да достигне подаването. Георги Костадинов с физически проблем. Огромно изразходване от най-опитния в синия отбор. Какво ще бъде решението на Хулио Веласкес? Струва ми се, че Борислав Рупанов и Фабио Лима са повиканите играчи. Нека все пак да проверим дали Гашпер Търдин няма да влезе в игра. Със сигурност, ако има човек на света, който да познава най-добре ситуацията и състоянието на футболистите на Левски към момента, това е старши треньора Хулио Веласкес. Радослав Кирилов с важни действия в отбрана. Тургеман. Пас към Дамбитон. Радослав Кирилов срещу него. Кристиан Макпун също е готов да помогне. Възможност за Апоел и страхотна намеса. Фундаментална изява от Светослав Вуцов в тази ситуация, защото Лукас Вентура бе на път да порази синята врата. Още веднъж повторение на ситуацията. Забравен, изключително е покрит Лукас Вентура. Много техничен удар и наистина намеса от много сериозна класа с лявата ръка от Светослав Вуцов. А тук и медицински екип на Левски още веднъж трябва да влезе в игра, за да провери състоянието на Вуцов. Борислав Рупанов, Фабио Лима и Гашпер Търдин само след малко за Левски. Преди това Амир Ганах отстъпва своето място на футболиста с номер 29 Ейлон Алмот. Последната смяна за наставника на Апоел Бершева. Ранк Кожук включва в появата на терена на Ейлон Алмонг.
Всеки момент и Левски ще извърши своите промени. Гашпер Търдин ще замени Георги Костадинов. Фабио Лима за Евертон Пала и Борислав Рупанов за Марин Петков. Вероятно Борислав Рупанов ще действа в средата на терена, един от най-поливалентните футболисти на Левски. Виждали сме го да играе и в отбрана, и в ролята на вътрешен полузащитник и най-вече, разбира се, като централен нападател. По време на периодите му в Левски и септември. Макун. Марин Петков отиграва с глава, праща топката в тъч. Смените няма да бъдат извършени и сега. Още едно нападение в червено и бяло. Мигел Витор. Подаване към появилия се преди малко Алмонг. Остра топка и добра намеса от Кристиян Димитров. Обръча пред вратата на Вуцов се затяга. Левски трябва да издържи още 7-8 минути, за да може да остави шансовете за реванша. Отново такива, каквито бяха и в началото на тази среща. Леви също се включва в атака. Дан Битон се спазва в дясно. Отново Дан Битон. Връща към своя капитан. Елдер Лопеш. Перец. Също него добри действия от Георги Костадинов. И тук може да отнемем топката. Лукас Вентура върши нарушение, което задължително трябва да бъде гарнирано с жълт картон, струва ми се. Именно за това и феновете на стадион Георги Аспарухов избухват. Ако това действие на дефанзивния халф не е спиране на обещаваща контратака, съм сигурен кое е. Хулио Веласкес привика Кристиян Димитров. Дали пък Левски няма да доиграе двубоя с трима централни бранители и общо 5 души в отбрана. Защо обаче смените и сега няма да бъдат извършени? Абсолютно недоумявам какво точно прави чешкия главен арбитър. Бесен е Хулио Веласкес. Тук свободен удар, точно така, пряк свободен удар за Левски. Дали пък забавянето на играта няма да има своите добри последици, тъй като Марин Петков може и да остане на терена, за да изпълни статичното положение. Точно това, струва ми се, в момента се дебатира между Веласкес и неговите помощници. Истински хаос в края на двубоя. Георги Костадинов отстъпва мястото си на Гашпер Търдин. Аплодисменти за Георги Костадинов. Със сигурност човек, който остави всичко, на което е способен днес на терена. Смените се забавиха, тъй като възникнал лек казус относно това дали администратора на Левски или четвъртия съдия трябва да въвежда смените на електронното табло. Доста любопитна ситуация, така или иначе. Може би появата на Борислав Рупанов ще се забави.
Фабио Лима и Гаспер Търдин на терена. Това ли е момента за Левски? Преди 2 години в 92-та, 93-та минута Роналдо се превърна в герой. Сега Марин Петков застава за топката. Рикошет и спасяване още веднъж. Още веднъж Ниф Елиаси. Последна преграда пред топката. Трябва да признаем обаче, че и рикошета я направи малко по-мека, малко по-удобна за Елиаси. Точно там, където бе позициониран 23 годишния вратар. Ъгов удар за Левски. Сега Борислав Рупанов няма да направи своя европейски дебют. Марин Петков с изпълнение на корнер. Отново на далечната града. Свалена топка. Удар на Радослав Кирилов. Блокирано изпълнение. Е много важно кой ще достигне първи до топката. Отлично заставане от Гаспер Търдин и фал в полза на Левски. Захи Ахмат получава още един жълт картон, а Марин Петков, струва ми се, сега ще отстъпи своето място на Борислав Рупанов. Дали пък и Патрик Мислович няма да се появи в игра? Точно така. Оливер Камдем и Карл Фабиен остават неизползвани резерви за Левски, както и Огнян Владимиров, разбира се. Марин Петков с изпълнението. Отново търси Вендерсон Цунами, който с глава праща топката вече в наказателното поле. Лима. Колеблива е изявата на Фабио Лима. След това обаче добър шпагат от Фабио Лима. Играта продължава 8 минути. Минимално добавени към двубоя. Пропуснах в цялата суматоха да видя табелката от четвъртия съдия. Поел в атака. Около 6 минути до края на този двубой. Мигел Витор. Пас към Рой Леви в дясно по атаката на гостите. Дан Битон. Матам Батакса връща към своя капитан. Подаване към Ейлон Алмок. Ново Алмок владее. Колебливи действия на Алдир Невеш. След това Кристиян Димитров поправя грешката и чисти топката в предни позиции. Израелското нападение към българската врата обаче продължава. Дан Битон. Рой Леви. Отново Дан Битон. Финт от бившия футболист на Лудогорец. Търпеливо изградено нападение от Апоел Бершева и в крайна сметка корнер в полза на гостите. Напрежението пред вратата на Светослав Вуцов се запазва. А Борислав Рупанов вече 5-6 минути не може да се появи в игра поради едно или друго стечение на обстоятелствата. Центрирано от тъгови удар. Вуцов чисти. Удар от сериозна дистанция. Дело на Елиас Перец. Мустафа Сангаре може да се пребори за тази топка. Перец също получава жълт картон и тук численото равенство на терена би трябвало да бъде възстановено, защото Елиел Перец получава червен картон в 94-та минута. Левски е поел с по 10 души на терена, след Майкон и Елиел Перец няма да бъде на разположение
на своя тим и своите съотборници след седмица в на Борислав Ропанов. Патрик Мислович пък ще влезе вместо Радослав Кирилов. Аплодисменти за Марин Петков и за Радослав Кирилов. Да видим, може ли юношата на Левски Борислав Ропанов да изживее своя звезден миг в края на този двубой. Патрик Мислович също на терена. А Фабио Лима застава за топката за изпълнение на едно от последните статични ситуации в двубоя. Цунами връща топката. Гашпер Търдин в наказателното поле. Трябва да спечели нещо от ситуацията Гашпер Търдин. Опита, но не успя. Халфа на Левски. И така по 9 футболисти в синьо и червено-бяло на терена до края на срещата. Около 2 минути, разбира се, ако главният съдия от Чехия не реши да продължи още това второ полувреме. Фабио Лима трябва да действа добре срещу Дан Битон. Точно е изпълнението на Дан Битон. Кристиян Димитров е поредният футболист, който изпитва очевидно физическо неразположение в края на срещата. Мускулен проблем, вероятно крамп в десния крак, който Кристиян Димитров е получил. Няма как да бъде различно. След тежка подготовка в първия официален двубой, то толкова напечена среща, такава каквато се получи днешната, е съвсем нормално в финалните минути футболистите да не се чувстват в оптимална кондиция. Разбира се, надяваме се да не става въпрос за нещо по-сериозно при Кристиян Димитров. За съжаление, именно Апоел е тима, който владее топката в финалните мигове от този двубой. Левски посреща това нападение в собствената половина. Дан Битон. Мигел Витор. Подаване към Елон Алмак. Алмок. От Алмок и центриране. Намеса от Борислав Ропанов и ъгълов удар за Апоел Бершева. Последен момент на напрежение пред българската врата. Трябва обаче бързо да се ориентират играчите на Левски. Къде точно се намира топката? Бързото изпълнение на корнера не сполучи. Алдир с недобро заставане. Удар от дистанция и решението е за аут. Макар че играчите на Апоел Бершева претендират за това, че футболист на Левски е играл с ръка. Не съм сигурен в кой точно момент се е случило това нещо според тях. Ето тук за одиграването на Алдир Невеш. Няма как обаче това да бъде дуспа. Сигнал от чешкия главен съдия. И Светослав Вуцов се превръща в последния човек, който ще играе с топката по време на днешния двубой. Левски започва европейското си участие през сезона с нулево равенство на стадион Георги Аспарухов срещу Апоел Бершева. Втория в българското първенство и втория в израелското. Направиха интересен двубой. Левски, струва ми се, бе по-добрият тим през първото полувреме. Апоел като че ли
е малко по-активен през втората част. Всичко обаче като развръзка ще бъде решено на реванша след седмица на стадион Вароши в Унгария. Там, където Левски и Апоел Бершева ще трябва да определят кой заслужава да продължи напред. Атмосферата по трибуните бе невероятна. За мен, Георги Николов, бе удоволствие да коментирам срещата. Уважаеми зрители, останете с нашето коментарно студио. Само след малко, разбира се, Филип Боков ще събере най-интересните мнения от главните действащи лица на терена. От мен пожелания за лека и спокойна вечер.